Препелица. Прекрасно подаване на Андрей Препелица. Хубаво центриране на Минев. О, какъв пропуск тук! Продължава атаката. Иво Иванов. Търси Илия Миланов. Емин Ахмед. Центриране в наказателното поле. Завъртя се много добре Исмаил Иса. Шанс за Берое. Топката преминава в страни. Това бе най-добър пряк обстрел от тук. Подаване в наказателното поле. 1-0. За Лудогорец. Гол. Извърне Георги Дерменджиев, човекът, който направи Лудогорец шампион през миналия сезон. И бе натирано. Какъв шанс тук! Хубаво подаване към Джонатан Кафуна. Вандерсон. Много хубава бе атаката на Лудогорец. Този двубой. Прекрасна възможност за Лудогорец. Изстрел в страни. Хубаво подаване към Исмаил Иса. Стига до топката. Иса. Шанс. Изчистена от гол линията. Още една възможност пред Гьот. Самата гол линия след неразчетеното излизане на Владислав Стоянов тук. По-добра позиция обаче бе взел Исмаил Иса срещу Козми. Марселиньо в наказателното поле. Да, отново Марселиньо. Шанс за втори гол. Ето го. 2-0 за Лудогорец. Чудесно владя топката Марселиньо. След това